Олей! Ако искате да разберете кой е най-важният мускул и защо, гледайте днешния клип. Нека първо да коригираме чудното упражнение от преди малко. Как трябва да изпълним преобръщането на една гума? Разбира се, като използваме седалището, което надявам се вече сте се досетили, ви е най-важната мускулна група. Първо, активирайте добре седалището, избутайте коленете навън, изправете гърба и по този начин вече с сила от седалището тръгнете да повдигате и да обръщате. Ако се опитвате да вдигнете с кръста или пък с гърба, или няма да стане, или ще ви заболи и няма да ви е чак толкова приятно. Така, освен избутването и повдигането на гуми, за какво друго може да си използваме глутеуса или по-разпространено казано задника? Той участва в почти всяко движение. Дали това ще е клякане, дали ще е навеждане, дали ще е взимане и подмятане на подовка, да си вземете детето, да си вдигнете жената, някоя торба, ако трябва да метнете, няма значение. Глутеус участва във всяко едно от тези упражнения. За завъртане на коляното, за избутване назад, той участва в походи, ако ще ходите някъде на Черни връх, на планината, където и да е, няма значение. В нормалната походка. Той участва и за постуралния контрол. Ако вие сте свикнали да ходите на една страна, много ясно, че глутеусът ще ви е слаб. Научете се да го използвате, да го активирате адекватно. Това ще ви помогне адски много и с изправенето на самата стойка. Освен това, кой не обича да има привлекателна седалищна област? Без гръбначни изкривявания, разбира се. Така че, ако искаме правилно да активираме глутеуса, може да погледнете предишния ни клип, в който си говорихме за 5 най-често срещани грешки, защо той не расте, или пък другите ни клипове с упражнения за седалищна област. Какво друго може да кажем за глутеуса? Той всъщност би могъл да е причинител на много от нашите болки. Дали това ще е заради предположения за дискова херния, т.е. да ни боли кръста, да ни боли таза, да ни болят коленете, това всъщност може да произхожда от неправилна функция, от неправилно използване на глутеуса. Или от изобщо неизползване. Или от липсата му, да, изобщо не го активирате. Заради това другите части на тялото страдат. Тялото ви е една огромна вирига от мускули, от системи, от нерви, които работят в купол. Т.е. те работят еднакво едно с друго и съответно, ако използвате глутеуса, ще избегнете много голяма част от опорно-двигателните проблеми, които бихте могли да създадете. Значи глутеуса трябва да е доминиращ, а повечето мускули трябва да са стабилизиращи, а при повечето хора не са. При повечето хора не са, точно така. Като цяло искаме винаги да имаме стабилизираща мускулатура, т.е. винаги да знаем как да използваме тялото си, по какъв начин да седим, как да се навеждаме, как да клякаме, как да си вземем децата, няма значение, за което и да е движение. А за да стане това, трябва да знаем как да си използваме седалището. Започваме от базата. Научете се да си използвате седалището и всичко останало започва да ви изглежда доста по-лесно. Ако това ви е било интересно, може да се присъедините към нашата група Лечение чрез движение, където ви учим как да си използвате тялото. И задника. И задника, да. До следващия път.